ям ужасно много шоколад. Също много обичам шоколад. И там вече с лешници, с батейни сятки. Аз обичам, обичам, обичам. В Белгия има много шоколад. Те нали постоянно в Белгия ми носят... Белгия с текви видове. Да. Знаете, всички, толкова всички ме знаят, колеги и приятели, че постоянно имам белгийски болни. Те са любимите много. Да. Ми са поли има дни, които се покрива кръгли, тънки и отгоре с лешни. Много оборота. Класическата дистанция от 42 км. Втори остана Елбър. Айде, Мичко, да идем. А трети друг ни е Стенли Тарус. Най-добре от българите се представи Шабан Мустафа, който завърши седми. Извинявайте, че съм много кашкавал турист, ама нещо пищи. Ами, не си е сложил. Колана. Аз съм виновен. Да, вей. Колана, колана. Мерките за сигурност преди всичко. Това е Юли, той си това, и това да го кажеш на германец. Добре, ма трябва да снимаш Юли през това. Да, добре. Снимам Юли. Ръбестата му главичка. Резултати от трети кръг на първенството по хранбара за мъже. Ето, заповядай, за снимай си Юли. Благодаря. Просто на 29. Спартак Варна Левски. Его. Най-добрият шофьор на света. Най-страхотната кола. Супер нова. Още няма 300 км. И метала на финалите на отделните уреди при жените на турнира по художествена гимнастика за Купа Левски и приз Маргарита Рангелова, който се проведе в зала София. Девойките старша възраст Боряна Калейн от Левски Триадица завоюва 3 златни и 1 сребърен медал. На Маратона имало 280 спортисти. Пламен Стайков и Рафи Кадир Смезобиши Ланса спечели четвъртото си от 5 ралита валидни за първенството и заедно с първата си победа в шуменското рали Стари столици, двамата записаха и първата си шампионска титла в дисциплината. Димитър Кузманов извоюва титлата на турнира по тенис в турския клуб. Тази Милка, ето е българка, ето била, е четвърта. Той победи на финала Андрей Плютин от Русия с 6 на 1 и 6 на 0. Пернила Мендешова от Чехия спечели второто издание на международния турнир по тенис за жени в Албена с награден фонд от 10 000 долара. След успех в финала над сънародничката си Каролина Стухова с 7 на 5 и 6 на 2. А швейцарецът Роджер Федерер спечели за първи път титлата на турнира по тенис от сериите Мастърс в Шанхай с награден фонд от 6,5 долара. В финала Федерер се наложи над французина Жил Симон с 7 на 6 и 7 на 6. Чули как? Луис Хамилтън с Мерцедес. Чули как е спечелил? 7 на 6, 7 на 6. Да, два пъти. Хамилтън беше най-бърз на пистата Сочи Авродром и записа четвърта поредна победа и общо девета за сезона. Втори остава съотборникът в Мерцедес Нико Росберг, а трети финландецът Валтери Ботас Уилямс. За двойната си победа днес Мерцедес си осигури титлата при конструкторите три кръга преди края на шампионата. Хамилтън пък се утвърди на върха при пилотите с 291 точки пред Росберг с 274 и Даниел Рикардо от Австралия с Red Bull с 190. 9 точки. Чухте спортните вести. Е страхотно. Да. То е по-следващата седмица, нали? Да, да, да. Една седмица преди Софийския би трябвало да е. Не, той има още един. А, извинявай, аз го бъркам с Шанхай, да. С финалния. Защото той беше в Истанбул преди това. Да, не, този муз Истанбул, мъжкия, той беше някъде юли или август. Ага, ясно. По-скоро си мисля нещо за Юли, че беше. Нали някъде тогава говорихме? Да. Аз не мога да свикна, че финала на жените в Шанхай е последния турнир. Да. Шанхай ходи ли сте? Не. Но всички казват, че е страхотен град. Да, съм ходил. И как е там? Голямо е, аз не може да го обиколя въобще. Само в центъра ходиха. По-американизирано изглежда от Пекин.
на парите. Да не е много да възтъргат, че има 500 на възтъргат. Да, там се пак. Само че аз не можах да го обиклува въобще. Аз само в центъра. Не е много рано. Аз обичам един град да го разгледам тотално. Да, да е лав Берлин и ще видим как ще го разгледаш. Айде лав Берлин и ти видим как. Само 5000 км са улица. Колкото Берлин до Барселона. Берлин, колко човек са? 3 милиона и половина, обаче града е огромен за 1300 квадратни километра площ. Да, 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 туалетничката викаме. Не имам пункт. Не, много ми спада туалетната зелена, малко повече. Айде, отивам. После, нека първи, когато... Следващия път, да. Ще дойде тук, като ще ти се случва. Се, е седморка, но то става. С електричество, с I8. Къде е спрема? Там? Там не можеш. Там друга, не? Не. Не мога да спорът. Да не спреш тук. Да, да, тук ще се. Всичко се стои на място. Няма да спорът.